Галатяни, 4 глава. Казвам още, до тогава, докато наследникът е малолетен, той не се различава с нищо от роб, макар и да е господар на всичко, но е под надзиратели и настойници до назначение от бащата срок. Така и ние, когато бяхме малолетни, бяхме поробени под първоначалните учения на света. А когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се и под закон, за да изкупи онези, които бяха под закона, та да получим осиновението. И понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни духа на сина си, който вика Абва Отче, затова не си вече роб, а син. И ако си син, то си наследник чрез Бога. Но тогава, когато не познавахте Бога, вие робувахте на онези, които по естество не са богове. А сега, като познахте Бога, или по-добре, като станахте познати от Бога, как се връщате пак към слабите и окаяни първоначални учения, на които отново желаете да робувате? Вие тачите дни, месеци, сезони и години. Боя се за вас, да не би напразно да съм се трудил помежду ви. Моля ви се, братя, станете като мене, защото и аз станах като вас. Не сте ми сторили никаква неправда, но сами знаете, че първия път ви проповядвах благовестието вследствие на телесна слабост. Но пак това, което беше за вас изпитание в моето тяло, вие не го презряхте, нито се погносихте от него, но ме приехте като Божий ангел, като Христа Исуса. Тогава какво стана с онази ваша радост? Свидетелствам за вас, че ако беше възможно, очите си бихте изтръгнали и бихте ми ги дали. И тъй, неприятен ли ви станах, понеже ви говоря истината? Тия учители ви търсят ревностно по недобър начин. Даже те желаят да ви отлъчат от нас, за да търсите тях ревностно. Но добре е да бъдете търсени ревностно за това, което е добро, и то винаги, а не само когато се намирам между вас. Дечица мои, за които съм в родилни болки, докато се изобрази Христос във вас. Желал бих да съм сега при вас и да променя гласа си, защото съм в недоумение за вас. Кажете ми, вие, които желаете да бъдете под закон, не чувате ли какво казва законът? Защото е писано, че Авраам имаше двама сина, един от рубинята и един от свободната. Но този, който бе от рубинята, се роди естествено, а онзи, който бе от свободната, по обещание. И това е иносказание, защото тези жени представляват два завета. Единият от Синайската планина, който ражда чада за робство, и той е Агар. А Агар представлява планината Синай в Арабия и съответства на днешният Ерусалим, защото е в робство с чадата си. А горният Иерусалим е свободен, който е на всички майка, защото е писано: Весели си неплодна, която не раждаш, възгласи и извикай ти, която не си била в родилни болки, защото повече са чадата на самотната, отколкото чадата на омъжената. А ние, братя, както Исак, сме чада по обещание. Но както тогава естествено роденият гонише родения по дух, така е и сега. Обаче, какво казва писанието? Изпъди рубинята и сина й, защото синът на рубинята няма да наследи заедно с сина на свободната. Затова, братя, ние не сме чада на рубинята, а на свободната.